Kto o tom vie veľa a je to prvý zlatý organizačný manažer v Bulharsku. To neznamená, že je jeden, ale on bol prvý. A ja som veľmi rada, že môžem privítať Rosena Dimitrova. Благодаря много. Предоставям за вас děkuji. Първо искам да благодаря на компанията за това, че ми гласува доверието да ме покани тук за специален гост. За мен е уникално удоволствие. Dovolte mi, abych v úvodu nejdříve poděkoval za to, že jsem dostal tu skvělou příležitost, které si velmi vážím. Byl jsem pozván a mohu k vám hovořit. Изключителна подготовка, уникална зала, прекрасни хора. Поздравления за всичките ви резултати и ви пожелавам още много успех. Musím říct, že je to skvělá atmosféra, viděl jsem, co stála ta příprava, kolik energie a času a vidím, jak skvělí lidé se tu sešli, takže dovolte, abych vám poblahopřál. Всички знаем, че сме на най-доброто място, нали така? Všichni víte, že jsme na tom nejlepším místě, kde můžeme být, je to tak? Аплодисменти за всички вас. To je úspěch pro nás, pro všechny. Окей. Не разполагаме с много време, за това ще се постарая да бъда по-динамичен. Dovolím si využít toho času a vím, že ho nemám mnoho, takže to bude trošku dynamické. След няколко месеца навършвам 17 години, откакто направих избора да стана част от Елара. Za několik okamžiků se mi přiblíží 17 let, kdy jsem se rozhodl vstoupit do této společnosti a věnovat se jí. Както се казва, аз съм от ерата на динозаврите. Já jsem vlastně ten dinosaurus, jak někteří říkají. Във времето, което аз започнах бизнес, почти нямаше Фейсбук. Protože v té době si představte, že Facebook skoro neexistoval. Ние правихме срещите, когато просто единствено и само лице в лице пътувахме колкото е необходимо, а днес това е различно. Tehdy to bylo tak, že vlastně všechno probíhalo naživo, když jste se chtěli s někým potkat, tak jste za ním jeli, nebo jste si domlouvali schůzku a dneska je to úplně jinak. Setkáváte se úplně jiným způsobem. Истината е, че в миналото отнемаше много повече време човек да постигне успех в този бизнес. Je pravda, že dříve to stálo mnohem více času, abyste v tomto typu podnikání byli úspěšní. Когато виждам как в днешно време някои хора постигат сребърен, златен за година-две, това е изумително. A musím říci, že když vidím, jak někdo za rok, za dva dosáhne té stříbrné nebo zlaté úrovně, tak je to nesrovnatelné s tím, co bylo dříve. Преди да ви споделя моята история, искам да ви помоля само едно нещо да запомните от мен. A ještě předtím, než s vámi budu sdělovat ten svůj příběh a podělím se o něj, tak bych chtěl říct jedinou věc, kterou bych chtěl, abyste si odsud odnesli, abyste ji pamatovali. Не гледайте в страни, не се сравнявайте. Nedívejte se kolem sebe a nesrovnávejte se s nikým. Всеки от нас пише своята лична история. Protože každý z nás má svůj vlastní příběh. Вашата история е уникална и един ден тя ще помага на много хора. Váš příběh je jedinečný, unikátní a může pomoci dalším lidem. Когато стартирах бизнеса, аз не вярвах, че е възможно човек да постигне успех без преди това да има пари. Já, když jsem začínal se svým podnikáním, tak jsem nevěřil tomu, že je možné dosáhnout úspěchu bez toho, abych neměl nějaké počáteční peníze jako vklad. Аз вярвах, че е нужно човек да има връзки, да има гръб, да има наследство. A říkal jsem si, no buď musí mít nějaké peníze, nebo musí mít kontakty, známosti, a nebo něco zdědit. Bez toho to nepůjde. Естествено, имах погрешен начин на мислене. V té době jsem se skutečně mýlil. Това са двете книги, които в началото ми помогнаха да тръгна по пътя и да направя промяната.
A byl jsem potom schopen rozhodnout se o té změně a vydat se správným směrem. Богат татко, беден татко. Богат татко, Když беден татко. máte bohatého tatínka И 4 квадранта на парите. a potom víte, jak vypadají 4 kvadranty peněz. След като разбрах, че обикновения наемен работник може да стане бизнесмен, Když jsem pochopil, že i ten, kdo dělal někde u pásu nebo u lopaty a je schopen začít podnikat a něčeho dosáhnout, и има определен сектор, който му позволява да постигне това, аз направих свой избор. a dokáže zvolit sektor, ve kterém se mu to podaří, tak jsem učinil to rozhodnutí a vydal jsem se tou cestou. В миналото съм работил около 2 години и половина, 3 като наемен работник. Protože opravdu jsem tak 2 až 3 roky pracoval, že si mě někdo najal a já jsem pro něj dělal práci. Аз съм от хората, които не обичат да стоят в офис, да имат определено работно време. Já nemám rád pevnou pracovní dobu a nerad posedávám v kanceláři. Просто не се чувствах добре, не се чувствах на мястото си. A nevyhovovalo mi to, jak byl organizován styl té práce. Разбира се, по това време не знаех нищо за Елар. Ale v té době jsem netušil, co můžu dělat. Просто исках бизнес. Říkal jsem si prostě nějaký biznis. И заради това в една от големите кризи 2008 година A v té době probíhala velká finanční krize, bylo to v roce 2008. изтеглих един кредит и отворих малък магазин за дрехи. A v té době jsem se rozhodl, že otevřu malý obchod s oděvy. Магазина ми просъществува точно 9 месеца. Ten obchod vydržel 9 měsíců. Не знам дали е трябвало да платя толкова висока цена, за да намеря Елар. Nebylo to snadné, nevím, jak dlouho bych byl vydržel déle. Но в магазина ми влезна подходящия човек, който ме покани на среща, на презентация на компанията. Ale v té době do toho obchodu přišel člověk, který mě pozval na setkání společnosti LR. Благодарен съм на момичето, което ме запозна с тази възможност. A jsem velmi rád, že jsem získal tu možnost se seznámit s této společností. Děkuji té dámě. След като вече бях прочел тези книги, аз търсих компания близо от 1 година. A já jsem v té době přemýšlel o nějaké společnosti. Trvalo to tak skoro rok. И винаги нещо ми липсваше в предложенията, докато Елар не дойде като възможност в моя живот. Ale vždycky mi u té společnosti, kterou jsem zvažoval, něco chybělo. Ale až se objevila společnost LR, Още веднъж казвам, изтеглих пари, които по това време бяха около 15 000 евро, в днешно време се равняват на близо 50 000 евро. a v té době jsem vybral, jak už jsem říkal, částku peněz. V té době to bylo asi 15 000 euro, což by v dnešních penězích bylo zhruba 50 000 euro. Отворих магазина, 9 месеца по-късно го затворих, защото намерих компанията, с която искам да променя живота си. V té době jsem tedy s těmi penězi otevřel ten obchod, to trvalo 9 měsíců, pak jsem tedy se seznámil se společností LR a rozhodl jsem se, že se vydám touto cestou. Връщайки се назад във времето, смятам, че постъпката ми е била малко безразсъдна. Musím říci, že v té době jsem netušil, teď se na to dívám samozřejmě zpětně, kam až mě to zavede. И можех да го направя по друг начин, но тогава просто се доверих на сърцето. Možná jsem to mohl udělat jinak, ale tehdy jsem poslechl hlas svého srdce. Много е важно да осъзнаем, че 90% от хората на Земята Uvědomte si, že na planetě máme lidi a 90% z nich попадат от тази страна на квадранта на парите. jsou v tom kvadrantu peněz někde tam, kde ukazují. Едва 10% са отдясно. A vpravo je to ani ne 10%. Най-хубавото с компания Елар е, че ние можем да започнем докато все още сме тук и имаме доходи от настоящата си работа. U společnosti LR je skvělé, že vlastně vy můžete začít, ještě když jste v tom kvadrantu vlevo. Най-правилният избор за мен е да работим с Елар, докато постигнем дохода от настоящата си работа.
To znamená, že vlastně máte možnost, když pracujete pro LR a ještě jste v tom kvadrantu, kde třeba máte nějaký další příjem a děláte to souběžně, než si vybudujete nějakou základnu. След което да се отдадем изцяло и да се възползваме от всички привилегии, които компанията ни дава за голям бизнес. A poté tedy se do toho vrhnete naplno a pak využíváte všechny výhody, které společnost LR poskytuje. Ние е много важно днес да разберем нещо. Je důležité pochopit jednu věc. Индустрията, мрежов маркетинг, позволява на обикновените хора да сбъднат мечтите си и да станат финансово свободни. Pokud hovoříme o síťovém marketingu, tak ten umožňuje obyčejným lidem, aby si plnili svoje sny. Разбира се, без продуктите, уникалните продукти на LR, бизнеса няма как да съществува. Je jasné, že bez těch unikátních produktů společnosti LR by to nebylo realizovatelné. Но много е важно да се вдъхновим от примерите, които обикновени хора ни демонстрират в LR и да го изберем да правим голям бизнес. Ale je důležité, abychom právě využili a poučili se z těch příkladů malých obyčejných lidí, jakým způsobem se vypracovali ve společnosti a čeho dosáhli. Когато аз стартирах, се намирах ето тук. Това беше моят автомобил, Renault Megane. Tady vidíte, jak jsem začínal. Byl to Renault Megane. Купих го с кредит от банката, отново нямах свои собствени средства. V té době jsem neměl vlastní prostředky, takže jsem si ho koupil na úvěr. И живеех в ето такъв жилищен блок. A bydlel jsem v takovémhle paneláku. Най-важното е, че през цялото време аз съм вярвал, че възможността ще дойде при мен и аз ще направя промяната. Ale nejdůležitější bylo, že jsem věřil tomu, že uspěji a že to dokážu. 2008 година, когато присъствах на семинара и чух за компания LR, Byl jsem na tom semináři v roce 2008 a objevil jsem svět LR. Там сякаш някой просто беше отметнал всичко, което търся. A v té době na tom seznamu to vypadalo, že tam někdo má všechny ty hokejky, které jsem hledal a mohu si to odškrtnout. Нищо не липсваше. Nic tam nechybělo. И понеже винаги казвам как няма начин грешната информация да дойде при правилния човек. A říkám, že špatná informace se nemůže dostat k nesprávnému člověku. Момичето, което ме заинтригува, дойде в моя магазин тогава, по това време. Ta paní, která tehdy přišla do toho mého obchodu s oděvy, не дойде с мен на презентацията, само ми каза къде е. Ona tehdy mě nedoprovodila na tu prezentaci, ona mi jenom řekla, kde se ta prezentace koná. Аз отидох сам. Já jsem tam šel sám. И слушах всичко. Vyslechl jsem si prezentaci. Дигнах ръка и казах, че искам да започна. A zvedl jsem ruku a řekl, já chci začít. След което лидера отпред, който презентираше, ми каза да се обадя на човека, който ми е поканил, след като го няма с мен. A ten líder, který vlastně vedl tu prezentaci, říkal, no tak se spojte s tou osobou, která vám řekla, že se to tady koná. Ако някой днес попита въпросното момиче какво за нея е LR, Kdyby se někdo zeptal té paní, co pro ní LR znamená, тя ще каже, че това са едни уникални продукти, с които тя се е разрешила проблем с акне на лицето. Ona by řekla, že to je unikátní společnost, díky které se jí podařilo vyřešit problém s jejím akné. Това е истина, нали така? Je to pravda. Продуктите са уникални, решават проблеми, нали? Protože ty produkty jsou jedinečné a umí vyřešit problém. Тя вече не е в компанията от много години след като се е разрешила проблема. Ona ten problém vyřešila, ve společnosti už není. Но аз съм и благодарен, защото благодарение на това, че тя ме покани. Ale já jsem jí vděčný z toho důvodu, že ona mne pozvala. Аз сбъдвам мечтите си. A tím, že mě pozvala, já na základě toho mohu plnit své sny. Така че LR не е просто това, което ние си мислим. Takže LR není to, co vy si myslíte, že je. LR е много повече. Je to mnohem více. Въпросът е какво ще изберем ние за себе си. Je otázka, co vy si z toho vyberete.
Нека да погледнем няколко прости неща. Co vy si vyberete sami pro sebe? Pojďte se podívat na to, co se dá vybírat. Какво правим всъщност? Co vlastně děláme? Ние се грижим за здравето и красотата си. Chceme, abychom byli zdraví, abychom byli krásní, o to se staráme. И в същото време имаме възможността да дадем това право на другите. A stejně tak toto právo poskytujeme dalším lidem. Ние използваме най-добрите продукти на най-добрата цена. Využíváme nejlepší produkty za nejlepší možnou cenu. И можем да покажем тази възможност и на другите хора. A jsme schopni ukázat, že tato možnost existuje i dalším lidem. Ако имаме недостиг, можем да изберем да получим допълнителен доход от компанията. A pokud by se nám něčeho nedostávalo, tak jsme schopni si přivydělat a získat další finanční prostředky. Но никой не ни спира да дадем тази възможност на другите хора. Точно колкото сме получили ние от нея, толкова да дадем на всички останали. Ale nikdo nám nebrání, abychom tuto možnost vydělat si neposkytli dalším lidem. Tak jako ta společnost toto umožnila nám, my to umožňujeme dalším. LR не е просто една възможност за допълнителен доход. Protože LR je vlastně příležitost mít další zdroj příjmů. LR ни позволява да постигнем финансова свобода. A tím nám společnost LR umožňuje, abychom dosáhli finanční svobody. Но не само за себе си, ние можем да предложим тази възможност на всички останали хора. Ale nejen pro nás samotné, ale můžeme tuto příležitost poskytnout i dalším lidem. Какво означава това? A co to všechno znamená? Това е бизнес и компания, в която ние печелим и всички печелят. Je to typ podnikání, kdy my něco získáváme, ale získávají i ostatní. To znamená, že je to dvojí výhoda. Няма никой подведен. Není tady nikdo, kdo by se cítil Всички имаме oklamán равна възможност nebo podveden. Všichni máme rovnou příležitost. и единственият начин да успеем, ако се фокусираме в действията си и достигнем до хората, които изберат сами за себе си всичко, което до момента предложихме и изборихме. A ve chvíli, kdy vy se soustředíte a skutečně ty síly věnujete a tu energii tomu, co jste si definovali, jste schopni na to dosáhnout a jsou na to schopni dosáhnout i ti, kterým jste tu příležitost vysvětlili. Знам, че има хора, които седят на седалките и си представят, че тази възможност не е на 100% за тях. Dokážu si představit, že někdo někde sedí, něco poslouchá a říká si, no, tohle asi není úplně 100% pro mě. Искат да го направят, но си мислят, че няма да могат. Oni by to chtěli dokázat, ale vlastně si nevěří a řeknou, že to asi nezvládnou. И това се случва на всички нива. To se děje na všech úrovních. То важи за всеки един от нас. Vztahuje se to na každého z nás. Много е важно да осъзнаем каква привилегия ни дава компанията. Je důležité si uvědomit to privilegium, které nám společnost poskytuje. С това, че ние чуваме различни истории. Protože slýcháme různé typy příběhů. Винаги е изумително как съвсем различни хора на възраст, пол. Někdy je to až neuvěřitelné, jak lidé různého věku, různého stáří, mládí jsou schopni Излизат тук, разказвайки какво се е случило, вдъхновяват различни хора в залата. říkat to, co se jim přihodilo, jaký je nebo byl jejich život a jsou schopni inspirovat ty, kteří sedí v sále a kteří je poslouchají. LR е компанията, която позволява на обикновените хора да постигнат мечтите си. LR je společnost, která umožňuje obyčejným lidem, normálním lidem, aby dosáhli svých snů. Но ние трябва да сме много умни и да препознаем себе си в успеха, който желаем. Ale je důležité být velmi chytrý v tom, abychom si uvědomili, jaká je naše síla a co si skutečně přejeme, to, čeho chceme dosáhnout. Както в спорта, така и в бизнеса. Никой никога не е успял и не е станал велик,
Protože ani v podnikání, ani ve sportu, ve chvíli, kdy nemáte plán a cíl, tak toho nemůžete dosáhnout. Ако е нямал визията за това и преди това не си го е представил. Když nemáte vizi, nemáte tu představu a nemáte kam jít. Мисля, че всички много добре ме разбрахте. Myslím si, že jste mě všichni dobře pochopili. Не си позволявайте да останете там, където сте. Takže si nedovolujte ten luxus, abyste setrvali na tom místě, ve kterém se právě nacházíte. Вие можете много повече. Můžete dokázat mnohem víc. 2011 година беше една от най-успешните ми години до момента в компанията. Musím říci, že můj nejúspěšnější rok prozatím ve společnosti byl rok 2011. Аз, за мое съжаление, бях един от бавните. Já v té době jsem byl jeden z těch pomalejších. Отне ми 2 години и половина да достигна ниво оргалидери бронз. Mně trvalo 2,5 roku, než jsem se dostal na org lídra a na tu bronzovou úroveň. Когато хората ме питаха каква е целта ми, аз им обяснявам от 5 години президент. Já, když se mě ptali, tak jsem říkal, že za 5 let bych chtěl být prezidentem. И си бях junior manager. A pořád jsem si to přál. Нещо във вас трябва да се промени, за да се променят резултатите. Abyste změnili výsledky, musí se změnit něco ve vás. Но трябва да повярвате, че има скрит план. Ale musíte věřit tomu, že existuje nějaký ten skrytý plán. Когато присъствах на връчването на първите автомобили в България, там бяхме над 5000 души. Když jsem byl v Bulharsku poprvé na takovém setkání, kde nás bylo kolem 5000 a poprvé se tam předávaly automobily, по това време 6 човека получиха своите мерцедеси и ние всички останали пляскахме отдолу. Všichni tleskali těm 6, kteří v té době získali těch 6 Mercedesů. Моите приятели много ми се смяха и ме питаха, а ти защо пляскаш при положение, че ти Мерцедес не вземаш? A přátelé se mi smáli a říkali, prosím tě, ty tleskáš a přitom ty auta dostali oni a ty sedíš stále tleskáš jim. Пак казвам, говорим за едно момченце по това време, което имаше просто едно Рено, което Рено си беше купил с кредит от банката. A představte si mě tehdy, kdy jsem si skutečně koupil toho Renaulta a ještě jsem si ho koupil za finance, které poskytla banka. Благодарение на онзи Росен, аз днес стоя пред вас. Ale díky tomu Rosenovi té doby se mi podařilo, abych dnes mohl předstoupit před vás. Бъдете благодарни на себе си, защото това, през което минавате във всеки един момент, ще роди вашата по-висша същност в следващия. Děkujte sami sobě, protože vy sami jste schopni se posunout někam a rozvinout něco dál. Компанията направи специално събитие само за моят автомобил. По това време имаше само един Мерцедес и всички останали автомобили бяха Volkswagen. Pak se mi podařilo, že jsem to vozidlo přebíral jenom já, společnost organizovala tu schůzku a to setkání jenom pro mě. Já jediný jsem přebíral v té době Mercedes a ostatní jindy přebírali Volkswageny. И аз от Реното се качих на чисто нов Мерцедес, който винаги е била моята мечта от дете. A v té době jsem tedy vyměnil Renaulta za Mercedes a pro mě Mercedes byl takový klukovský sen. Тогава за пръв път в живота си се качих и на круизен кораб. Отново подарък от Елар. A v té době jsem se vydal také na první svoji cestu tím zaoceánským kruizerem a to bylo díky společnosti LR. И както казах в началото, понеже аз винаги се дразних от това, че съм по-бавен, така си мислих. A jak už jsem říkal v úvodu, tehdy mě vnitřně trápilo to, že jsem nějaký zpomalený, že prostě mi to trvá déle než ostatním. Винаги по-късно разбираме, че Бог има план за нас. Ale později jsem pochopil, že tam někde nahoře má někdo s námi nějaký plán. 2011 година в началото бях тим лидер и в същата година прескочих 2 титли за една година. Орга лидер и после бронзов. V té době jsem tedy byl team leader, team manager a vlastně jsem přeskočil v roce 2011 2 úrovně a hned jsem se stal bronz orga lídrem.
Точно в годината, когато го направи компанията, имаше специална кампания, който прескочи 2 титли, получава двоен бонус. A tehdy byla možnost, že ten, komu se podaří přeskočit ty 2 úrovně, takže bude zdvojnásoben i ten jeho bonus. Така искам да ви го обясня простичко. Já to řeknu jednoduše. Като наемен работник получавах 500 евро заплата. Když jsem pracoval v té kanceláři, tak jsem dostával 500 eur plat měsíčně. Аз живея в София и моята заплата беше една от добрите. A v té době v Sofii to bylo považováno za relativně dobrý plat. В този месец аз получих СМС, че по банковата ми сметка са попаднали близо 7000 евро. A když mi řekli, že jsem dosáhl tedy toho bonusu a té úrovně, tak jsem dostal SMS-ku, že mi na účtě převodem přistává 7000 euro. Това беше стойността на месечния ми бонус с двойния бонус. Takže to byl ten měsíční bonus a k tomu ten zdvojený bonus, kterého se mi podařilo dosáhnout. Което беше повече от сумата, която печелих на година като наемник. A když to porovnám s tím, kolik bych si býval vydělal v té době, když bych někde pracoval, tak by to bylo více než ten roční plat v té kanceláři. Истината е, че аз имам изключително дълга история с Елар и имам много какво да разкажа. Mohl bych o tom mluvit dlouhé hodiny, protože to byla skutečně dlouhá cesta. Но ние нямаме това време днес и също така за вас най-важното е каква е вашата лична история. A myslím si, že tolik času během dnešního programu nemáme, ale já si myslím, že pro vás je důležitější, jaký je váš osobní příběh. Не забравяйте нещо. Ако вие не спирате и продължавате да действате, по пътя ви очакват постоянно приятни изненади една след друга. Pokud neumdlíte a nepřestanete, na té vaší cestě životem vás budou čekat příjemná překvapení. По това време бях чувал само от видеята в YouTube за така нареченото White Party на Елар, бяло парти. A v té době jsem pouze na YouTube viděl ty white parties, nikdy jsem to neviděl a nezažil. За моето развитие аз бях единственият човек от България, който спечели пътешествие до Йордания. A v té době se mi podařilo jako jedinému Bulharsku vyhrát ten výlet do Jordánska. Още едно уникално преживяване, в което се срещнах на живо с президентите, общувах с тях и бях на такова бяло парти. A musím říci, že pro mě to byl neuvěřitelný zážitek, protože jsem se v té době na té cestě měl možnost setkat s několika prezidenty, prezidentské úrovně a ty zážitky byly skvělé. И само накратко ще ви кажа, че в периода на моя успех, на третата година, аз бях с, тук всички ще ме разберете, бях с 220 единици и имах още 3 менеджерски линии. Musím říci, že vlastně v té době, to bylo tak 3 roky, když jsem začal pracovat, tak jsem měl... Менеджерски линии означава 3 линии по над 8000 ПВ. Manažerské linie a bylo tam asi 8 ПВ. Аз бях сигурен, че сребърната титла предстои. Byl jsem si jistý, že mě čeká ten stříbrný titul. Но в живота, когато си помислиш, че вече си на пътя, нещата се променят. Ale když už si myslíte, že už jste skoro tam a že na to dosahujete, tak člověk míní a Bůh mění. Тогава преживях първия голям срив в бизнеса. A v té době se přihodilo něco, co jsem nečekal. Останах само с една 20 единица. Měl jsem pouze jednu 20 jedinu. И от другата 20 единица и останалите 3 линии над 8000 ПВ. A pak jsem měl vlastně z té druhé půlky jenom 3 8000 ПВ. Остана само една част остатъчен оборот. Takže jsem vlastně měl jenom ten zbytkový obrat. Това беше момента, в който аз си казах, няма никой да разбере за това нещо от моя екип. A já jsem si tehdy říkal, to se nikdo nesmí dozvědět, já to nějak zvládnu. И продължих развитието си с много страст и отдаденост. A oddal jsem se tomu naplno, začal jsem do toho šlapat. И както всички знаем, това не остана незабелязано от компанията. A jak sami víte, tak společnost si toho všimla.
при над 6000 души зала, компанията ми връчи статуетка за най-страстен лидер на Балканите. A v té době tedy v tom sále bylo 6 000 účastníků a společnost mi předávala to uznání na Balkánském poloostrově za nejoddanějšího spolupracovníka. Защото, както всички вие знаете, парите, всички работим за пари. Protože, jak víte, všichni pracujeme pro peníze. И понякога ние забравяме колко сме ценни за компанията. A někdy se zapomíná na to, jak cennými jsme pro samotnou společnost. Но компанията никога не забравя да ни го напомни. Ale společnost nám to vždycky umí připomenout. Бил съм на много места, общувал съм с повечето президенти лично. Byl jsem na spoustě míst, vydal jsem se na nejrůznější cesty, setkával jsem se nejen s prezidenty a nejrůznějšími vyššími úrovněmi. Но искам да призная, че в момента, в който постигнах бронзов лидер на организация, Ale ve chvíli, kdy jsem se stal bronzovým lídrem, ми беше много добре и навлезнах в своята зона на комфорт. jsem se dostal do své pohodičky a do své zóny komfortu. Всички добре разбираме какво имам предвид. Všichni asi víte, o čem mluvím. Не знам как става това нещо дори и с хора, които са получили статуетка за страст. Nevím, jak k tomu dochází, ale dochází k tomu. Но да, то се случва. Ale tady vidíte, že se to stalo. Както обичам да казвам, човек за да постигне нещо преди това задължително трябва да има цел. Rád říkám, že předtím, než něčeho můžete dosáhnout, musíte si stanovit cíl. Аз често се снимах с годишните бонуси на другите лидери. Protože já jsem často pouzoval na fotografiích ročních bonusů ostatních lídrů. И приятели постоянно ми звъняха или баща ми да пита, ама ти взели ги тия пари, твой ли са? A když to viděli přátelé, tak říkali, no jsem viděl ten bonus, to je tvůj bonus, ty peníze máš? Преди нещо да дойде в живота ни, ние трябва да сме изпълнени с енергията му. A než se k vám něco v životě dostaví, tak vy to musíte napřít tu energii. След като вече осъзнах, че няма смисъл просто да се снимам, аз трябва да си поставя цел. 2017 година постигнах и първия годишен бонус. A v té době jsem pochopil, že nemá cenu, abych tedy pozoval z bonusy někoho jiného a v roce 2017 se mi podařilo získat ten můj první roční bonus. За мое голямо очудване, тъй като аз никога не съм вярвал в лотарията, в тото, Já jsem nikdy nevěřil takovým těm loteriím. съответно и никога не съм играл на тях. Takže jsem ani nikdy nesázel, nevyplňoval tikety. Моята жена ми каза, нека да постигнем критериите, които са нужни, за да участваме в томболата за Нью Йорк. A manželka mi řekla, tak víš co, tak splníme ty kritéria, abychom se mohli kvalifikovat. Изключително много съм и благодарен, само ще помоля да стане да аплодираме. I já bych jí za to chtěl poděkovat a poprosím jí, aby povstala. Тя е моя спътник в бизнеса и без нея няма как да постигна всичко, което постигам. Musím říci, že bez ní bych nedosáhl všeho, co se mi podařilo dosáhnout. Разбира се, аз се доверих, постигнах критериите. Ano, já jsem díky tomu splnil ta kritéria. И за мое огромно очудване, дори без да гледам самото тегляне на лотарията, бях първия изтеглен. V té době jsem ani nesledoval, když začali tahat tu loterii a byl jsem první, kterého vylosovali. Успях да сбъдна още една мечта, пак отново с Елар. Takže LR mi splnilo další sen. Познавате ли го този човек? Asi toho druhého znáte lépe. Thank you very much. Děkuji. Той не е в добро здраве в момента, за съжаление. Bohužel se mu nyní zdravotně nedaří dobře. Но освен, че имах възможността една седмица да се наслаждавам на Манхатън по Ale това musím време. říci, že to byl nezapomenutelný týden na Manhattanu.
компанията ме накара да се почувствам звезда, като ние присъствахме с моята жена в едно от най-скъпите заведения в Манхатън. A musím říci, že společnost to připravila tak uchvatným způsobem, že jsme se cítili s manželkou, jako že jsme hvězdy vlastně my, protože jsme byli i na místech, která jsou velmi finančně náročná v nejluxusnější restauraci Manhattanu, nebo jedné z mnoha. В компанията на Брус Уилис и неговата прекрасна съпруга. A bylo to ve společnosti a za osobní účastní nejen Bruce Willise, ale i jeho paní. А как разбрах, че това заведение е скъпо? A jak jsem tedy pochopil, že ta restaurace je drahá? Като видях каква е сметката за 10 души. Když jsem viděl účet za 10 osob, které byly u stolu. $15 600. 15 600 amerických dolarů v té době. Компанията я плати, разбира се. Společnost to uhradila. И така, както обичам да казвам, момента винаги идва. Já také rád připomínám a říkám, že ten okamžik nastane. И тъй като вие най-вероятно знаете, че България не е голяма държава. A slyšeli jste, že Bulharsko není velkou zemí. Там не е много лесно. Има много богати, но има и много бедни. V Bulharsku to není snadné. Je tam spousta sociálních protikladů, jsou tam ultrabohatí a pak jsou tam ti, kteří mají velmi podprůměrné příjmy. И по това време България имаше само един сребърен оргалидер. A v té době jsme měli vlastně jenom jednoho stříbrného orgalídra. Ние наистина не вярвахме, че е възможно да има втори. Nevěřili jsme prostě, že na úrovni silver orgalídr může být ještě druhý. Но както в спорта, така и в бизнеса, ale jak už jsem říkal, ve sportu i v podnikání, ние много добре знаем, че всички ограничения са горе в главите ни. Víme, že ty limity máme jenom ve vlastních hlavách. В един от моментите, в които бях най-много ангажиран, Ve chvíli, kdy jsem se všemu věnoval naplno, вече срещнах жената, имахме си момченце. v té době jsme s manželkou měli malého chlapce. Нещата в бизнеса ми бяха доста напрегнати, не ми вървяха точно както искам. A v podnikání to neběželo tak, jak bych si představoval, nebylo to úplně nejednoduché. Но точно в този момент аз реших, че моментът е настъпил. Ale já jsem si řekl, to je ten okamžik. И сега се надявам да не се развълнувам. A doufám, že teď nebudu dojatý. Но много е важно да осъзнаем, че животът е лимитиран. Ale je důležité si uvědomit, že my tady máme jenom omezený čas. Всеки от нас има мечти. Každý z nás má své sny. И всички си мислим, че по някакъв начин имаме време. A všichni si říkáme, no na to ještě bude někdy čas. Понеже аз съм получил много грижа, внимание, възпитание от моята майка. Já díky svojí mamince jsem měl krásný čas, kdy mi věnovala péči a čas a lásku. Това, което аз имах като желание, бяха две неща. A já jsem si přál dvě věci. Първо да имам дете, което да окръстя на нея. Abych měl dítě, které bych pojmenoval po ní, aby bylo pokřtěné po ní. И второ, да я поканя на сцената и да й благодаря на сребърна титла. A až dosáhnu toho silver orgalídru, abych jí mohl pozvat k sobě na jeviště a abych jí veřejně poděkoval. Слава на Бога, успях да реализирам и двете си мечти. Naštěstí se mi oba sny splnily, dokázal jsem to. Имаше един момент, в който си мислех, че това няма да се случи, но успях да го постигна, за което съм много благодарен. V jednom okamžiku jsem si myslel, že se mi to nepodaří, ale podařilo se a jsem za to velmi vděčen. Господин Себастиан Бак ми даде тая роза на сцената. Tady vidíte moji maminku. Благодаря много. Děkuji. Преди 30 дни моята майка вече не е част от нас. Maminka bohužel není mezi námi. Отиде на другия свят. Šla někam nahoru. И затова казвам, A proto říkám, никога не отлагайте.
neodkládejte nikdy nic. Защото може да се окаже така, че няма да имате друга възможност. Protože někdy už ta možnost, příležitost uteče. Във всяко едно нещо в живота си. A to tedy ve všech ohledech. В същия момент, в който постигнах сребърен лидер на организация, Když jsem dosáhl té stříbrné úrovně orgalídra, някак се реших, че е момента да стана първия златен. řekl jsem si, no tak teď by byl čas, abych se stal prvním zlatým. Хвърлих ръкавицата някак си, така да се каже. Říká se prostě, že s jídlem roste chuť. После се замислих и си казах, Росене, защо избърза? Току-що стана сребро, изчакай. A pak jsem si říkala, Rostane, kam se valíš? Jako, když jsi stříbrný, tak chviličku, pomaličku, je čas, užij si to. Защото аз се заявих пред директорката, пред Себастиан Баков. Protože já jsem mluvil s paní ředitelkou, u Sebastiána jsem byl. И както казвам, сега идва големия момент. Някои хора питат колко време ти отне, за да станеш златен лидер. A spousta lidí se mě ptá, jak dlouho ti trvalo, než jsi se stal tím zlatým. Това се случи след 10 години в моята кариера. Bylo to po 10 letech mé kariéry. Но ако трябва да направим проста сметка, Ale kdybychom to skutečně měli propočítat, отне ми 2 години и половина да постигна бронзов. do bronzu mi to trvalo 2,5 roku. И в момента, в който реших от бронзов лидер да стана златен, отне точно 1 година. A když jsem se rozhodl z toho bronzového, že budu zlatým, tak mi to trvalo rok. В периода между тези две събития, Ale těmito dvěma milníky, в периода между тези две събития просто съм бил в зоната си на комфорт. jsem prostě byl v té zóně své pohodičky. Не знам дали е правилно или не, но знам нещо друго. Nevím, jestli to bylo správně nebo ne, ale vím zase něco dalšího. Всеки един от вас може да постигне мечтите си. Každý z vás může dosáhnout svých cílů. Просто трябва да излезем от зоната си на комфорт. Prostě vystoupit z té zóny komfortu a ti sny si splnit. И чудесата започват да се случват. A pak se začaly dít divy. В класацията топ 100 тогава влезнах на 84-то място. Když jsem se dostal na 84. místo, vidíte mě tam dole, И за 1 година стигнах до 23-то. za rok jsem se dostal na 23. Thank you very much. Díky. Това е момента, в който стъпих като първия златен лидер на България. V té době jsem se stal také prvním zlaté úrovně v Bulharsku. На сцената и след мен A byl jsem tedy na pódiu a po mně други лидери започнаха да постигат сребърен, дори и златен. další lídři začali dosahovat na tu stříbrnou a zlatou úroveň. Когато щупим рамката, ние ставаме пример за всички останали. Може ли да повторите, че... Когато щупим рамката, Když jste schopni rozbít ten rámeček, v kterém se pohybujete, ние ставаме пример за всички останали. stanete se příkladem, který táhne ty ostatní. Вашия успех помага на много хора. Protože váš úspěch pomáhá spoustě lidem. Бъдете сигурни в това. A tím si můžete být jistí. Имахме своите моменти в Маракеш. Měli jsme krásné chvíle, které jsme prožili v Marrakeši. Компанията винаги предоставя незабравими преживявания, но аз мисля, че вие го знаете. Sami dobře víte, jak společnost je schopna připravit ty okamžiky v jiných zemích. Имал съм честта да бъда поканен в различни държави, да разказвам историята си. Една от тях е Москва. Do celé řady zemí měl jsem tu příležitost podělit se o svůj příběh. И, както обичам да казвам, задължително трябва да сбъднем целта си от това място, да преминем на по-доброто място. A jak už rád říkám, tak je důležité si plnit sny. Tady vidíte, kde jsem začínal, kde jsem bydlel a kam jsem se posunul. Vždycky je dobré se někam posunout. 16 години по-късно, близо 17, аз шофирам 5-тия си Мерцедес от компанията.
To znamená, že 16. rok, říkal jsem, že se mi brzy blíží to výročí 17 let, teď řídím 5. Mercedes v pořadí. И нищо от това нямаше да се случи, ако не съществуваше компания LR. A bez existence společnosti LR by se nic z toho nebylo stalo. Затова е много важно да осъзнаем, че ние имаме привилегията. Z toho důvodu je důležité si uvědomit, že jsme v privilegovaném postavení. Да бъдем част от една от най-мощните компании. Protože jsme součástí jedné z nejsilnějších společností, която ни предоставя абсолютно всичко, което е необходимо за успеха. Která nám dává k dispozici všechno, co je nezbytné k tomu, abychom dosáhli úspěchu. Но от нас зависи вече наша работа дали ние ще успеем да помогнем на компанията да стане велика. Ale záleží na nás, jestli my naopak té společnosti pomůžeme růst dále a rozvíjet se. Затова е важно да имаме велики цели и велики мечти. Z toho důvodu je důležité mít skutečně smělé sny a plány. Сега искам да споделя чисто практически нещо за Health Mission стратегията. Dovolte mi, abych nyní přešel k takové úplně praktické části. Jsou to takové rady ohledně strategie Health Mission, tedy tohoto souboru, který vidíte. Не знам дали всички осъзнаваме, че именно тази програма може да им даде възможност za ogromnou multiplikaci. Nevím, jestli si uvědomujete tu příležitost, kterou nám Health Mission dává ohledně obrovské multiplikace. Сигурност, jistotu и растеж. A také růst. Ако използваме правилно, разбира се. Pokud ji budeme schopni správně využít. Нека да видим 5 основни предимства, които ни дава Health програмата. Dovolte mi, abych zmínil 5 nejdůležitějších výhod, které nám dává program Health, tedy zdraví. На първо място грижа за здравето. Няма нищо по-важно, нали така? Na prvním místě je péče o zdraví. Nic důležitějšího přece neexistuje, nebo ano? Най-добрата цена. Nejlepší cena. Топ продукти. Špičkové výrobky. Спокойно можем да говорим за тях. Те са доказани от доктори, не само от нашия личен опит. Není to jenom naše vlastní zkušenost, je to prokázáno i lékařskými výzkumy. Автоматична доставка. Automatické dodání. Не е нужно да мислим за това дали продуктите пристигат в нашия дом и дома на хората, които се поръчват. Není třeba přemýšlet o tom a ověřovat, jestli skutečně byly ty produkty dodány, ať už k nám domů, anebo do domů těch, kteří si je objednali. И специални подаръци на всеки трети месец. A zvláštní dárky každý 3. měsíc. Така, но най-важното за бизнеса, всичко до момента беше много важно, без него няма как да има бизнес. Ano, tohle všechno bylo důležité, to bylo důležité samo o sobě, ale pak přichází tedy business. Точка 6 и 7. Бонус пиви. To je ten допълнителни пиви. To znamená bonus plus doplňkové PV. И мултипликация. A multiplikace. Сега, кое е най-важното нещо в бизнеса? Co je tedy nejdůležitější v podnikání? Моето мото винаги е водя с личен пример. Já vždycky říkám, že osobní příklad táhne. Мисля, че вече всеки е съгласен, че не е възможно да препоръчаме на някой нещо, ако ние лично не го ползваме. Myslím, že mi dáte za pravdu, že není možné doporučovat něco, co sami nepoužíváte a nejste s tím spokojeni nebo o tom nejste přesvědčeni, že je to dobré. Единственият начин да ни последват хората е да искат да бъдат успешни, ако ние им покажем как да бъдем успешни. Protože jediný způsob, jak nám lidé uvěří, je to, že jim ukážeme na svém příkladu, že to funguje. Колко човека от вас имат лична програма? Kolik z vás má osobní program? Браво! Skvělé. 50%. 50% tam vidím. Може и повече да съм, понякога хората не обичат да вдигат ръката си. Možná, že je vás víc, ale lidé obecně neradi zvedají v sále veřejně ruku. Най-важното нещо е да изберем първо своята програма. Nejdůležitější je, abychom vybrali svůj vlastní osobní program. Аз искам да дам един пример с моята
любима програма от всички програми здраве. Já si dovolím vybrat svůj nejoblíbenější program z toho sektoru zdraví. Това е програмата за пълен рестарт на организма. To je program úplného restartu organismu. Metapro. Така, две основни неща. Takže jsou tu dvě základní věci. Програмата я предлагаме като програма за пълен рестарт на организма. Je to program, který charakterizujeme jako úplný restart organismu. Единствена по рода си в света. Ta je jediná na světě. Restartirаме трите стълба на здравето. To znamená, že je to restart zdravotního stavu. Čreven, to znamená trávicí trakt, črevotробен и клетъчен метаболизъм. Metabolismus a také vnitřní orgány, zejména střeva. Всички много добре знаем, че когато тези три стълба работят в синхрон, jestliže tyto tři pilíře vašeho těla, jakéhokoliv těla, fungují dobře, тялото не боледува. Pak tělo funguje bez bolestí. След като направим рестарта, ve chvíli, kdy dojde k restartu, za 3 или 4 месеца с Metapro, když používáme Metapro 3 až 4 měsíce, ние продължаваме задължително с поддръжка. Poté dochází k stádiu a etapě údržby. Когато аз продавам програмата, аз се продавам като минимум едногодишна програма. Já když ten program prodávám, tak ho prodávám jako minimálně roční celkový program. Нека да погледнем какво означава това. Já vysvětlím, co tím myslím. Така, ако ние правилно обясним програмата на съответния кандидат или партньор, jestli ať už partnerovi anebo kandidátovi vysvětlíte tento program správně, и той избере да направи рестарта за 3 месеца, a on si zvolí ten restart na 3 měsíce и продължи с поддържаща програма с Aloe Vera Pro Balance, a s probalancem a aloe vera zvolí potom tu fázi té údržby за останалите 9 месеца минимум. na minimum dalších 9 měsíců. Ако питаме цял живот, защото аз от 15 години всеки ден пия Aloe, Já si myslím, že to je doživotní záležitost, protože já vlastně posledních 15 let používám aloe vera každý den a piju. но нека да оставим избора на човека, ale necháme ten výběr na té osobě, která volí. И да погледнем резултата така. A podívejme se na ten výsledek. Инвестирайки време да обясним това, което ви казах, ние правим сделка за 4000 пиви. To znamená, že tam máte téměř výsledek 4000 PV na ten cyklus těch 12 měsíců. Усилията, които сме направили, обяснявайки правилно програмата, ще ни носят общо 4000 пиви за една година. Takže pokud jsme to vysvětlili správně, tak je výsledkem téměř 4000 PV na 12 měsíců. И за да може да си представим как работят числата, искам да ви покажа следващия слайд. A abych to ukázal, jak ta čísla fungují, dovolím se vám ukázat další obrazovku. Много често говорим за мултипликация, обаче ние разбираме. Mnohdy se zmiňuje ten termín multiplikace, ale mnohdy mu lidé vlastně nerozumí. Често хората не обичат да инвестират време в партньорите си, защото сме различни характери и това не е лесно. Mnohdy lidé volí tu možnost, že investují do svých partnerů, ale ti lidé jsou různí. Но нека да си представим, че целта ни е да научим двама човека как да привлекат всеки един от тях по двама. Ale představme si příklad, že jsme si vybrali 2 osoby a chceme, aby tyto 2 osoby, každý z nich zvolili další 2. Това е просто, нали така? To zní snadno, nebo ne? Регистрираме двама души, следващия месец те регистрирайки по двама. Takže oni jsou ti 2 tento měsíc a další měsíc oni registrují každý 2. На втория месец ще има 4 нови партньора в екипа. To znamená, že v tom týmu budou 4 noví partneři za 2 měsíce. Освен първите двама. Kromě těch prvních 2, пак обяснявам, няма как да научим първите двама или всички хора да го направят. Není možné naučit ty další, naučili jsme pouze ty první 2. Но ако инвестираме това време да научим двамата, които искат,
Ale pokud si vyhradíme ten čas na ty dva a těm to správně vysvětlíme, oni to uchopí. Как те да регистрират по двама? Aby oni zaregistrovali dva. На втория месец в нашия екип има 6 души, 6 партньора. Tak vlastně je 6 partnerů u nás ten druhý měsíc. Но тези 4, които са през втория месец, трябва да направят същото. Ale to samé by měli udělat ty 4, kteří tam vstoupili ten druhý měsíc. Да регистрират по двама. Aby každý z nich registroval dva. Ето го резултата. Takže tady vidíte ten další výsledek. И вече в нашия екип имаме 14 партньора, които обаче имат ясна и проста цел. Takže tady máme ty 14 partnerů, kteří ale vědí, co a jak mají dělat. Да регистрират по двама души и знаят как. Aby věděli, jak zaregistrovat další dva. След една година Za 1 rok в нашия екип budeme mít v týmu ще има всички тези души, които виждате. všechny ty, které tady vidíte. Но само през 12-тия месец, вижте, числото е 4096. Podívejte se, že ten 12. měsíc, tedy za 1 rok, je to 4096. С правилните действия и мултипликация на 12-тия месец в нашия екип, Takže pokud děláme správně multiplikaci, tak za 12 měsíců v našem týmu ще има повече регистрирани партньори, отколкото през останалите 11 месеца. bude více registrovaných partnerů než za těch 11 měsíců předtím. Така, ако сменим числото Kdybychom změnili to prvotní zvolené číslo и превърнем целта в 5, a měli bychom tedy na té základní úrovni 5. харесвате ли 5 като число? Vyhovuje vám ta 5? 5 lidí vám vyhovuje? Всички сме чували каква е целта на партньора, всеки месец да регистрира по 5 партньора, нали така? Protože jste slyšeli mnohokrát, jaký je cíl, aby partner registroval 5 osob. Нека да ги съпоставим. Когато научим 5 човека да регистрират по 5, Teď bychom to porovnali, to znamená 5 lidí registruje 5 lidí. вижте каква е разликата. Podívejte se na ten rozdíl. В единия случай, ако ги учим с двама, на втория месец имаме 4 регистрирани. Když jsou tam 2 na počátku, tak máme potom registrovaných 8. А в другия случай имаме 25. A v tom druhém sloupečku jich máme druhý měsíc už 25. Това се нарича геометрична прогресия. To je geometrická progrese. Но много ще ви изненадам какво предстои да се случи. A teď vás asi nepřekvapí, co se stane. Сигурно има хора, които добре боравят с математиката. Jsou tady asi v sále lidé, kteří umí dobře počítat. Какво се случва според вас, ако ние работим с 5 партньора? Co se stane, když budeme pracovat s 5 partnery? Вече в единия случай знаем, с двама на 12 месец регистрираните са 4096. Když pracujeme s 2, tak jsme si ukázali, že za 12 měsíců vidíte to výsledné číslo. Логически погледнато, с 5 колко очакваме да бъдат след 12 месеца. Takže logicky řečeno, kolik očekáváme, že bude těch lidí za 12 měsíců v tom druhém sloupečku. И тъй като нямаме време и нямаме микрофон, за да ви питам, Takže nemám tady mikrofon, abych se ptal do sálu a nemáme tolik času. ще ви споделя какво съм чувал най-често. Řeknu vám, co jsem mnohokrát a nejčastěji slýchal. 15 хиляди, 15 000. 75 хиляди, Kolik? 75 хиляди, 75 000. 150 хиляди. 150 000. Но е много трудно да си представим какъв е реалният резултат. Ale je těžké si představit to reálné výsledné číslo. Снимайте си го, за да може да го осмислите после. Takže si to vyfoťte, abyste si to potom mohli v klidu projít a strávit. 244 милиона. 244 milionů. Интересно, нали? Je zajímavé, že? Понеже трябва да сме честни, Ale musíme být vůči sobě upřímní. никога нещата в живота не стават идеално. Nikdy se to v životě neděje ideálním způsobem, jako po másle. Дори да научим първите 5 как да регистрират по 5, I když bychom těch prvních 5 naučili, jak řádně zaregistrovat 5 dalších,
Някъде тук или по-надолу някой няма да регистрира по 5. Někde tady, jak jsem ukazoval, někdo z nich prostě těch 5 nezaregistruje. Може би ще регистрира по-малко, но ще има други, които ще регистрират повече от 5. Někdo bude registrovat méně než 5 a někteří z nich budou registrovat naopak více než 5. Много е важно просто да осъзнаем какво означава мултипликация. Je důležité si jenom uvědomit, co znamená skutečně v reálu multiplikace. Защо да работим целенасочено с определени продукти? Proč bychom měli pracovat s určitou sadou určitých výrobků? И как по най-добрия начин да използваме това, което благодарим на господин Себастиан Баков, че създаде тая програма. A myslím si, že právě tady bychom měli poděkovat Sebastianovi, že se rozhodl a uvedl a představil tento typ programu. Сега ще ви покажа как изглежда това с програмата MetaPro. Takže ukážu to na tom příkladu programu MetaPro. Първи месец регистрираме 2 души с програма MetaPro по 500 точки. Takže 500 bodů, ty první 2, ten první měsíc. Това е равно на 1000 точки общо, нали така? Takže dohromady 500 a 500 je 1000 bodů. Je to tak? Yes! Da. Окей. Продължаваме. Pokračujeme. Втория месец тези двама регистрират по двама. Další měsíc tito 2 registrují další 2. Пак казвам, може да работим само с тази програма, ако искаме, но да го правим правилно. Já už jsem říkal, že stačí, kdybychom pracovali jenom s tímhle programem, ale pracovat s ním správně. Разбира се, че към програмата ще добавяме и други продукти, защото имаме тази опция. Je jasné, že tady k tomu programu můžeme nabalit a přidat další produkty, protože tuto možnost máme. За да научим как нашите партньори да изберат да ползват само продуктите на Елар. Abychom tedy partnerům vysvětlili, jak mají volit pouze výrobky LR. Но точките от тези продукти са само бонус. Ale tyhle ty body jsou jenom bonusové body. В момента смятаме само програма MetaPro. Teď se věnujeme pouze programu MetaPro. 8 месец това е резултата, 3 месец това е резултата. Vidíte na 3. řádku výsledek 3. měsíce a 4. měsíce. 4 месец това е резултата. Výsledek 4. И на 5 месец ние сме оргалидер. A 5. měsíc už jsme dosáhli té úrovně orgalídr. И сега някой ще каже, ама как оргалидер, нали с 16 000 пиви? No ale jak někdo řekne, jak to, že orgalídr, když je tady jenom 16 000 PV? Нали не забравяме, че усилията, които сме положили тук, продължават да работят за нас. Ale nezapomínejte na to, že ta energie a ten čas, který jste věnovali těm prvním 4 řádkům předtím, nyní pracují za vás. Защото партньорите са стартирали програма, която е няколко месеца, не само един. Protože partneři vlastně nastartovali program, který neběží jenom 1 měsíc, ale běží kontinuálně v čase dál. Това е само един прост пример, в който партньора може да стане оргалидер за 5 месеца и да помогне на много хора. Ale to jsem zvolil jenom jeden příklad toho, jak tedy za 5 měsíců partner se může stát orgalídrem a dát tuto příležitost i dalším lidem. Разбира се, че е необходимо да направим още 4 активни линии, за да има минимум 6. Je jasné, že musíme mít ještě 4 aktivní lídy, abychom se dostali o úroveň dál. Достатъчен оборот и каквото е необходимо, но всички знаем маркетинг плана, не така? Ale samozřejmě dodatečný obrat, tohle jsou věci, které všichni dobře znáte, to tady nemusím opakovat. Нека да видим другия пример, как се случват A нещата. teď se podíváme na ten druhý příklad. С 5 партньора, още на втория месец, To je ten příklad těch 5 partnerů a druhý měsíc, ten druhý řádek. нивото е 21% или младши лидер на група. Vidíte tam i tu výslednou částku v eurech. Трети месец, Tady je 3. měsíc, четвърти месец. 4. Вижте какво се случва. Podívejte, Четвъртия месец при фокусирана и правилна работа човек е сребърен лидер. vidíte, že 4. měsíc přitom, když máte zacíleno to, co děláte, děláte dobře, už jste stříbrní. От
Отново казвам, това не изключва факта да научим хората да ползват и всички останали продукти на компанията. Tam je důležité, abyste lidi naučili, jak mají využívat všechny další produkty společnosti LR. Просто най-лесното нещо, което може да направим в началото е да говорим за здраве. Takže když začínáte, je důležité hovořit o zdraví. 7 евро на ден. Мисля, че толкова коства. Já si myslím, že přepočet je na den 7 euro. MetaPro, програмата. Program MetaPro. Ако направим сметка, нали така? Pokud bychom to propočítali. Резултата на петия месец е фрапиращ, както се сещате. Je jasné, že ten výsledek 5. měsíc je skutečně ohromující. И така, каква е нашата стратегия? Takže jaká by měla být naše strategie? Да инвестираме време в петимата правилни човека, петимата наши партньори. Abychom investovali svůj čas a energii do správně vybraných 5 partnerů И да ги научим на стратегията. a abychom je tu strategii naučili. Да си проследяват, да си водят таблици, да знаят всичко, защото така има предвидимост в бизнеса. Aby byli schopni ty věci dát do tabulek, ty tabulky sledovat a také je plnit. И нещо от мен за край. A závěrem bych chtěl zmínit ještě několik věcí. Работете със страст. Pracujte oddaně a s touhou. Защото хората не просто слушат, а чувстват. Protože lidé vás nejenom poslouchají, ale oni vás také vnímají. LR не е просто бизнес. Nejde pouze o biznis, LR LR е семейство. je rodina. И аз го чувствам вече близо 17 години. A já sám to cítím už téměř 17 let. Надявам се и вие го усещате. A doufám, že to vnímáte také. Никога не слушайте негативните хора. Nikdy nenaslouchejte takzvaným toxickým lidem. След време те може да станат позитивни, но това е техен избор. Oni se možná po čase stanou pozitivně naladěnými, ale to je jenom jejich volba. Живота има много трудни моменти. V životě nastávají obtížné chvíle, Но въпреки тях никога не спирайте. ale nikdy neumdlévejte navzdory těmto těžkým okamžikům. И винаги показвайте любовта си към това, което правите. A vždycky ukazujte, že to, co děláte, milujete. Защото това е най-лесният начин успеха да дойде при вас. Protože to je nejstarší způsob toho, jak úspěch přijde k vám. И не на последно място, LR може да ви даде много повече от това, за което мечтаете, но трябва да се доверите на сърцето си. A v závěru bych řekl, že LR vám může poskytnout všechno, o čem jste snili, ale musíte poslouchat hlas svého srdce. Освен успеха, който имам, Бог ме благослови с това прекрасно семейство и пак благодарение на LR срещнах жената, както казах преди. Musím říci, že LR mi dalo všechno. Díky LR jsem potkal i svou drahou polovičku, mám ji tady a jsem šťastný. Бог да ви благослови, вярвайте в себе си и вървете само напред и нагоре. Věřte sami sobě a obklopte se lidmi, kteří vás budou následovat. Thank you very much. Díky. Budem stávať po Dámy a páni,